Здравейте хора, днес имаме ново нещо, където идва, където го споменах в миналия клип. Именно... забелязвате, че не съм в моята къща. Моята къща в момента няма да е горе-долу готова, защото сме към нови adventures. Така че, да. Вие не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате за канала, защото така ще помогне много. Но да, така че сега да вариме. Окей. Само си махнем това. Thank you. Така. Сега ние ще се наслаждаваме на това каране. Сега само. Окей, така добре. Сега, като казах, ще се наслаждаваме на това каране, само че е така извънка. Защото днеска имаме нещо много хубаво. Както знаете, аз имах къща, където беше medium. Но, както може да видите, имах първо някакви 9 милиона, ако не се лъжа, да, 9 милиона. Така че нещо направих, нещо ненормално. Така че, ако знаете, какво направих... Добре, айде направо ще ви кажа. Днес купих нова къща. Това имаме личен шофьор. Окей. Да, това имам личен шофьор. Така че, да. Къщата е 7000... Окей, така. Къщата е 7000 фута. Така че представете си колко голямо е това. Така. Сега, хора, не знам дали вие ще харесате, но сега на мен тази кола, тази къща ми е любима. Така че да. Така. Добре. Сега. Хора, както може да видите, тук имаме моето Бронко, Lamborghini Urus, Aventador SVJ, GT2RS, GT3RS, Lamborghini Aventador. Останете до края на клипа, защото ако не са... Значи, четвъртък или петъка ще купа тези всичките кейса по 40 Robux. Така ще имаме общо 8 места. Но да, значи, ако дойдеме тука, може да видите You're not welcome. Така. Но идваме тука, отваряме. Окей. Така. Както може да видите, от тук имаме някакси като dining area. Не е моето точно любимо, но както и да е. Значи тук, като видим направо от самата врата, имаме хол, добър хол, някакви рисунки, така.
Имаме и телевизор, където е вече подобрен и има течаща река. Не знам много приказвам. Така. Кухнята. Кухнята може тук да си готвиш яйца. Имаме две мивки. Но както и да е. Тук е най-любимата ми част. Защото това, когато взех къща, не го... изобщо не очаквах, че това ще е тук. Буквално имаш супер много снаксове за 9 милиона къща, за 9 милиона долара къща. Но да, значи, сега, да там ще оставим най-интересното. Значи, тук имаме първата ни стая, единична стая, туалетна и баня. Окей. Как ще чакате да закъсиме тук, защото става много светло. Така. Тук имаме една екстра стая, където е нещо подобно като close room за дрехи. Но това е всичко от тази стая. Значи, следващата стая е горе-долу удобно, само че малко по-голяма, защото гардероба и туалетната са на едно и също място. Тук имаме телевизор, шкафове, маса и от двете страни. Този телевизор пак е същия. Прозорци имаме, може да гледаме. Значи, тук, затова ви казах, че тази стая е по-дълга, защото тук имате дрехи, тук имате мивка, огледало и такива неща, и туалетната и самия душ. Като цяло за малка стая си отива, но както аз казах, 100% аз ще взема мастера. Останете до края на клипа, защото мастера ще го направим в края на клипа. Така че... Така. Значи, това е двете стаи за коридора. Кухнята вече сме показали. Имаме тук, може така да закъсиме. Значи, тук имаме едни... две стаи. Okay. Тук имаме баня и туалетна. Не само баня. Да, баня. И е много... много е странge. Но както може да видите, душовете работят. Но общо взето е нормална баня, така че няма какво толкова много се хвали. Тук идва стаята за гости, където е може би двойки или нещо подобно. Или пък отделни хора, където се познават, нали, смисъл, където са най-добри приятели. Това ще го оставим за най-края. Тук е закъсен. Добре. Сега се качваме нагоре. Да, ето и тук има масичката. Общо взето да. Като цяло за 9 милиона заслужава ли си? Според мен да. Тук имаме още един clothes за дрехи. Общо взето за тази цена е добра къщата. Ето тук имаме 2 пъти легло, имаме стол, телевизор, по-добре ще си обрати. Окей. Така ще дойда.
да не изкажа нищо. Тук имаме също бъркащи врати. Така. Но ето, тук имаме chilling area. Тези двете могат да станат connected. Така че тази и ето тази като отдолу. Просто единствено нещо, че тази и тази отдолу нямат телевизор. Отново картини. Да, общо взето това е. Okay. Тук закасваме. Така затваряме самите врати. И като цяло това е цялият коридор за горе. Сега идва от тази страна какво има. Значи тук имаме малък прозорец. Тук имаме laundry room. Като цяло не е толкова. Значи като цяло това е доста голямо. И ми харесва имитацията, как в по-миналите къщи нямаха тези неща. За смисъл праха е тия неща. Както можете да видите, тук има доста. И тук е моята любима част, ще кажа. Така да е, моята любима част. А именно гаража. Гаража много няма да се вижда горе-долу. Но тук имаме. И както казах, тук може да кликнете и да си поправите колите. Като цяло добро е, но да хучи поне нещо, това където не е за това. Да. Идваме тука. Както може да видите, имаме outside, нещо подобно като kitchen. Само че като нямаме грил. Това е лошото. Кофа. Chilling area. Голям басейн, чакайте да направя ден. Или така да е. Е така. Но като цяло голям басейн е. Просто трябва да влезем малко по-навътре. И не знам самата това се бъгнала. Имаме службунг. Като цяло 10-10, тук имаме пак някакво саксиеле, кофеле, откъде да знам. Но според мен какво може да направят е да кладат някъде тук телевизор на една от стените. Но да. Значи тук имаме пак за change, за затваряне на светлината. Сега преди идеме в масъртата, тук имаме офис, компютър, някаква снимка на кучета, както сега ще ви покажа. Някаква снимка на кучета, клавиатурата, някаква снимка книги. Но аз като цяло няма да го използвам толкова много това. Така. Имаме две врати, където това е като мини тераска. Само че на първи етаж. Така че това поне е хубавото, че имаме цяли 3 врати. И както може да видите, тук още ми седи шофьора там. Като цяло хора. Сега, тук имаме туалетна.
нормална туалетна. Мивката работи. Единственото нещо, което ме дразни, е, че преди може да се сяда на туалетните, сега не може. Ако е някакъв бъг, моля ви се оправете го Roblox, защото ми писва. Но, гледате ли сега тук как е различно? Защото тук не е нищо. В смисъл е коридор. Докато тук почва самата мастер стая. Така. Мастер стаята има тук малко за дрехи, не за дрехи, а за якета, обувки. Така. Мисля, че стаята ще запазим за най-края. Така. Тук имаме отляво и отдясно мивка с две туалетни. Тук имаме вана, душ, само че този е най-хубави душ. Така. Общо взето това е тук, но има и още нещо. В моята мастер стая има нещо, където аз кладах. И това е, че от тук може да видя Ламборгинито плюс прошето. И това е в мастер стаята, спада в мастер стаята. Тук имаме още една врата, където след малко ще я видим. Добре. Отиват ето тук, в смисъл, в този fire pit, където се пада към самата стая и към, задния двор. Но сега, да отиваме към стаята, по-точно changing стаята. Добре, така, тук се крие changing стаята. Именно голямо е, общо взето, но ако беше поне нещо подобно, можеха тук да кладат още неща и просто по-различни дрехи, защото кладат абсолютно всякакви едни и същи дрехи, както можете да видите. И моята любима част от стаята, а именно самата стая. Стаята е голяма, като цяло има врати, защото тук няма врата, иначе нямаше да има врати. Но просто така ми харесва, като цялата стая, като съм. Така че, тук имаме врата, където ни кара в задния двор. Шкаф, имаме два стола, както може да видите, леглото и 3 снимки. Тук имаме шкафче. Общо взето, хора, това е една от най-добрите къщи, където може да се вземи. Но да, това е най-добрата къща, където може да вземе тук в Driving Empire. Може би се абонирайте за канала, защото ще има доста откачени видеа тук. Оставете по един лайк, а сега от мен, make sure you like, comment, share and subscribe, and see you our next video. Peace!